Здравейте! В това видео ще ви покажа как можем да проверим стойността на бит на дадена позиция от някое число. За демонстрацията съм избрал едно число, което има само един бит единица, което е на позиция 3. За да можем да извършим проверката, ние трябва да изместим този бит до позиция 1, след което ще го събереме с единица. И съответно, ако бита, който искаме да проверим, е единица, ще ни върне стойност 1, а ако не е, ще ни върне стойност 0. За целта, ние сме направили 3 променливи. В първата задаваме позицията на бита, който искаме да проверим. В тази променлива сме задали числото, което искаме да проверим. И в резалт ние запазваме резултата от израза на нашата проверка. Самия израз представлява това. Имаме числото, което искаме да проверим. И го изместваме на позиция минус 1 спрямо тази, която сме задали. Ако искаме да проверим третия бит, ние го изместваме с минус една позиция. Защото ако зададеме 3, този бит ще дойде на позиция минус 1, която не можем да достъпим, затова ни трябва да изместим стойността на този бит само с 2, за да може да дойде на нулевата позиция. И след като направим това нещо, ние използваме по битовия оператор и го събираме стойността от този израз с единица. При което, както споменах по-рано, ако стойността на третия бит е единица, ще ни върне 1, и ако е 0, ще ни върне 0. Можете да вземете source кода от моят блог и да го тествате с различни позиции на битовете и с различни числа. Винаги може да проверявате резултата с калкулатора на Windows, когато го пуснете в моят програма. И ако ви трябва определено число, но не знаете как стои неговото представяне по битово, можете да цъкате битчетата тук и така вашето число ще се променя.